Бърз поглед към темите от света, Доналд Тръмп обяви, че е обект на политическо преследване и сравни съдбата си с тази на Алексей Навални. Смъртта на руския опозиционер в затвора миналия петък предизвика вълна от възмущение по целия свят, а западните лидери, сред които и Джо Байден, открито обвиниха за случилото се Владимир Путин. Тръмп се въздържа от подобни коментари, но определи Алексей Навални като смел човек, който е трябвало да продължи опозиционната си дейност от чужбина. Реакцията на милиардера идва с няколко дни закъснение. Опонентката му в първичните избори на републиканската партия Ники Хейли сериозно го атакува по тази линия. Според нея, забавената реакция на Тръмп означава, че или е на страната на Путин, или не смята, че случилото се с Навални е важно.